Дейностите ще обхванат половината от детските градини през юли, а другите ще останат за август. Графика на ремонтите е изготвен по начин, който ще даде възможност мълчуганите от всяко от затворените за месец детски градини да могат да посещават някои от близките заведения, които работят през съответния период. Така, например, през юли текущ ремонт, почистване и пълна дезинфекция на помещенията ще се извършат в детските градини Зорница, Незабравка, 6-те Ястребинчета, Райна Княгиня и Приказка, като децата ще посещават съответно Лудогорче, Детелина, Митко Палузов, Славейче и Васиолевски. През август остават същите двойки детски градини, които си сменят местата. В селата Топчи, Раковски, Дянково, Гецово, Мортагоново и Стражец предстоят основни ремонти в 6 детски заведения, които ще затворят по време на строителните дейности. През август пък няма да работи другата детска градина в Раковски и тази в Киченица. В Благоево ще бъде затворена от 18 юли до 18 август, а детската градина в Ясеновец ще работи през цялото лято с дежурни групи.